И здравейте YouTube, аз съм Валката и съжалявам, нахлуд съм и намерихме нов хакер в скайпа и да започваме. Окей, я ми намери IP-то. Еми така, видиме дали можеш, нали, в една дискусия пишеше, че можеш да откриваш там IP, какво правиш. Аз твоето вече го имам. Твоето е 89-253 18 и последната цифра, чакай. Не, 108, значи 89, 120, 253, 180, 187 и 80 накрая. Окей, аз ти открих IP-то, аз искам ти сега моето и да ме фуднеш. Аз само IP мога да проследявам. Нали в една дискусия викаш, ей, лапета ще ви фудна, докато не спрете путки да има лапетата и се хилиш. Ако искаш ти пращам. Ето. Я напред това къде си го писал. Чай ще добави един хакер към тебе. И то садна. Така. За какво садна, бе, брат? За какво? Сета, да. Добре, знаеш какво? Искам просто ми откриеш IP-то. Дай, аз ти го дам. Ето ти го IP-то. Споделям ти. Не, ще споделим по-късно. Ето го. Чакай, аз не си го знам. Трябва да си го видя. Така. What my IP address. Готово. Сега ще го видя. Не, аз моето ти дам да ме фудиш. Защото си хакер или там какво си, фудер, не знам, ето ти го IP-там. Дано нещо там просто да ме фудиш или какво не знам. Не можеш да фудиш. Не, това е просто не може Знам, че не е твоето, аз твоето мога да си го открия без проблем. Нали бе? Аре, аз чакам само да ми откриеш IP-то и ме фуди. Всъщност аз... Аре, не, IP-то аз ти го дадох моето. Аз моето IP-то го дадох спокойно. О, добре, аре, чакай малко. Я сподели екран да видим дали не си го копирал. Дай ми. Я вия, чакай сега. Who's booter IP 84238. Username Лели. Добре, аре. Фудни ме. О, не, само не можеш. Не, мога. Дай. Чакам. Добре бе, браво. Дай да вия това. Дай вия дали можеш да ме фудиш. Аз не мога. Така да, аз сега ще пробвам да ти открия твоето. Значи ти си го скрил, нали? Да бе, нали, не си го скрил. Сега дай ти го дам. Значи твоето IP е... чакай, ще звънна налично. Не мога така, ще звънна налично. Така малко, сега го. Така, дойдехме. Сега ще открия твоето IP. Аз няма ти споделя. Аз само ще го дам. Чакай. Аз ти дам IP-то, ето.
Ето ти го, ето. Добре, ето ти айпито. Но само ми кай, че не е това, защото няма как да не е това. Ако сменяй си го, аз пак ще го открия. Ето ти айпито. Така. Няма как да не е това. Аз чакам да ме фудиш. Леле, какъв хакер. Аз трябва да му открия айпито. Да, чакай. Дай. Да. Еми е така. Аз съм убеден, че е това. Аз чакам да нещо там да ми залаги компа. Я чакай, аз си гледам пинга. Какъв ми е? Ама само съм да разбра. Тайна. Айде кажи. Нема кажа. Чай са. Я ми продиктува епито. Значи 8-4. Я ми каже епито ми. Дай аз си гледам IP адреса колко ми е и се повишава пинга. Знаеш ко? Само дали. Напиши ми IP-то. Това. Знаеш ко, аз чакам да ме фудиш, IP-то ако искаш ми го намирай. Не мога да фудя. Лошо, дай някакъв бутер и ще фудя. Леле. Ти да не ползваш този сайт, виж. Защото всички фудери от този сайт ползват. Проверил. Да, проверил. Окей, да не ползваш бутер или там DDoS. Коп. Ага, добре, аре фудиме. Фудиме са епи стресера. Или там какво е. Значи пинга си ми е идеален, като го е. Да, пинга си ми е на едно. Супер си ми е пинга. Така. Леле, какъв хакер. И пак се съжалявам за хълцането. Ало, дай. Фуди ме. Братле. Аре, фуди ме. Фуди ме. Така, сега идвам. Чак малко. Така, айде. Айде, фуди ме. Какво викаш? Ма ти не може да фудиш, бе. Мани се прави на фудер. Ма ти хич не можеш да фудиш. Да, нали? Сам си признаваш, че не можеш. Брат, искаш да пратя на някаква песен? Да, я прати. Просто да не. Окей, прати я, дай.
А можеш ли ми изгасиш компа или там какво? Сета, аре... Хакера нещо не може да фуди. Уж фудиш, ама прекъсна. По-скоро тебе некой те фуди, не мене. Да, само да и taj питон не си го скрил. Така ще добавя един приятел. То ости го. Да, че оставам го, ако се включи некога. Добре, аре, хакер Anonymous. Ороб 007, аре, аз чакам да ме фуднеш. А знаеш, че те записвам. Знаеш, че те записвам в YouTube канала ми да те кача. Ако искаш да ти го дам, ето ми го. Там има хакери като тебе, безброй такива. Къде се правят, че фудят, ама нищо не могат. Ага, аре, аз дайте записвам. Ако ме фуднат наистина, аз не ги качвам. Ако не ме ги качвам. Ага, добре. Аре, нещо клипа стана много дълъг, мисля да казваш бъба на YouTube. И това бях аз, Валката и някакъв хакер. До скоро!